Здравейте! Както ви обещах, ще направим още един майсторски клас за правене на или плетене на мартеница. Ето е мартеницата. Аз съм е кръстила мече. Това е първата мартеница, която съм направила. Ръчно изработена, ръчно изплетена. Сина ми, един от тримата, я намери изхвърлена след периода на носене на мартеници и аз я захванах. Така, за целта ще ни бъдат нужни бял конец, червен конец, кука, ножица и това е всичко. Ето го мечето, което е полуготово. Фактически е останало само да се избродират очите и устата. Да започваме. Взимам белия конец. И изплитам. Ето правя първата бримка. И изплитам 5 бримки. Синджирче. 1, 2, 3, 4, 5. И го свързвам с съединителна бримка да стане кръгч. Ето в началото ушкам иглата и съединителна бримка го съединявам да стане кръгч. Ето. Сега правя 1, 2, 3 бримки. Това ще ми бъде имитация на бримка с една намятка. Намятам и в това кръгче плета. Руснаците му викат столбик с одним накидом или бримка с една намятка. Много трудно се плете, защото ми е от два слоя преждата. А това крайче го вплитаме при плетенето. Така, плетем ги тези стълбчета с една намятка, докато се изпълни дупчицата. Дано да се вижда хубаво, защото аз съм наклонила монитора, за да се виждат ръцете ми. И на мене някаква светлина ми пречи да виждам какво точно се случва на екрана. Но ще гледам поне ръцете ми по-рядко да излизат от обсега на екрана, защото в предишното видео доста пъти са били извън. Но, както съм казвала и в други видеа, нямам достатъчно добра техника. Ето, продължавам да плета. Това фактически ще ни бъде лицето на мечето. С бяла прежда.
още един път ще направя още едно столче с една намятка. И ще ги съединя. Ето тук горе. В третата бримка, която направих в началото. Ето, готово е кръпчето. Сега, втория ред. Пак изплитам три бримки. Три синджирчета. И в основата на тези три бримки плита още една бримка с една намятка. Значи втория ред, във всяка бримка от предход, от първия ред ще се плитат две стълбчета с една намятка, т.е. ще наддаваме, за да може да не се набръчка лицето. Ето, първото стълбче. Второто пак в същата бримка. В следващата бримка първо стълбче. Второ стълбче. И така, докато изплетем цялото кръгче. Мартеницата е много лесна. И дано се възползвате и да изплетете и вие за вашите деца, внуци, племеници и така нататък. Това е детска мартеница. Исках да направя една мартеница от цвете с линийка, но не можах да си открия линийката. По-нататък, ако се появи на хоризонта, ще направя майсторски клас и с нея. Малко повече от половината съм изплела. Значи един път в предходната бримка от първия ред, втори път пак в същата бримка, следващото в съседната бримка. Правим наддавки, увеличаваме бримките двойно в сравнение с първия ред. Можеше да се направи и с кръгче амигуруми. Но когато съм правила това мече, съм си нямала понятие от кръгче амигуруми и затова го правя по стария начин. Последна бримка от първи ред стана свободна. Втори път. Ето готово. И сега съединяваме с третата бримка от тези три, които направих в началото. Ето със съединителна бримка е готово. Сега сменяме конеца с червен.
В тази бяла забримка вкарваме червения конец. И за по-стабилно завързваме за белия. Един път само. Така. Сега плетем с червения конец и сплитаме в бримката долу, в бялата, едно стълбче с една намятка. В съседната правим стълбче. Не, първото беше без намятка. Извинявам се. Първото е без намятка. В съседната бримка правим едно стълбче с намятка. В същата бримка второ стълбче с една намятка. Следва стълбче без намятка. Това в момента, което изплетохме, е разстоянието между ушите на мечето. Ето това тук нещо. Стълбче без намятка, две стълбчета в предната бримка от белия ред с намятка две. И едно стълбче без намятка. Сега следва да плетем ухото. В съседната бримка изплитаме едно стълбче без намятка. В същата бримка плетем едно стълбче с намятка. Нали, което се изплита на два пъти. Пак в същата бримка плетем стълбче с две наметки, които се изплитат на три пъти. Един път, два пъти, три пъти. Още един път стълбче с две наметки. Един път, два пъти, три пъти. Следващото е стълбче с една намятка. Пак в същата бринка. И последното е стълбче без намятка. И ухото е готово. Ето го, ушенцето. Сега, нататък плетем във всяка бримка от предходния белия ред, плетем по едно стълбче без намятка. Така, докато дойде мястото да направим и другото ухо. По същия начин като първото. И после от белия и червения конец правим усукана мартеница, най-обикновена, за да може да се завържи. Слага се една малка безопасна игла за прикрепяне към ревера. Избродирването на очите и на устата
Ще го оставя сами да си го направите. Дали както аз съм го направила с три чертички, които излизат от едно място, или да си го направите като точица, вие ще си прецените. Така, остава последно стълче с една намятка и сега в последната бримка правим второто ухо. Стълче без намятка. Стълче с една намятка. Стълче с две намятки. Едно, един път. Два пъти. Три пъти. Още едно стълбче с две наметки. Ту наметки, ту намятки. Следващото е стълбче с една намятка. И последно стълбче без намятка. Ето и второто ухо готово. Ето ги ушенцата. И остава да направим съединителната бримка. Така и издърпваме червения конец. И преценяме колко дълъг да бъде. Отрязваме го. Махаме кълбото. И белия конец също го отрязваме колкото червени. Сега прекарваме ги и двата конеца. Е тук между двете бримки, които бяха двете стълбчета с една намятка. Отпред назад прехвърлям червения конец. Белия отзад напред. Ето, дойдоха едно до друго. И сега ги усукваме. Аз усуквам единия конец. Ето така. Усукването. То се усуква и червения. Като усукваш единия, усуква се и другия. Съединяваш ги. И мартиницата се засуква. Ето, за да се върти мечето. Ето, съединяваме горе конеца. И се усука. Така малко отгоре му помагам да усуча. И този край го привързвам тук с куката. Завързвам. И тук го занищвам зад
отзад, да не се виждат конците. Няколко пъти ги прикарвам през червеното. Така. А това тук си го правим на панделка. Ето, тук вие даже по-добре от мен ще си го направите. Ето, готов. Така, да ви покажа готовото мече. Ето как съм ги направила аз очите и устата. Тук е една чертичка и триъгълниче. Обратно, надолу да гледа. Така. Ето сега. Показах ви как са плете мартеница мече. Ако ви е харесал майсторския клас, слагайте пръстче нагоре, коментирайте, питайте и станете абонат на моя YouTube канал. Ще има и още майсторски класове.